Ти си благословенна, благословен. Щом попадаш на това видео, това никак не е случайно. Днес се включвам отново с поредната доза дълбочина и с божествено послание за теб. Като канал на божествената истина се включвам тук да ти кажа, че тъмният тунел, през който вървиш в последните 6 месеца, е вече към края си. Светлината вече започва да се вижда, макар че е възможно ти да не я виждаш все още, но съм сигурна, че на някакво ниво я усещаш. В момента, след пълнолунието в Козирог, което минахме на 10 юли, преди 5 дена, което доведе до кулминация на последните 6 месеца, работейки по козирожки теми като сигурност и структура, неща, които ни ограничават в живота, като ограничаващи вярвания, ментални програми, хора, които ни държат в ограничения и ни връщат назад към миналото и ни държат в миналото. Теми също така по отношение на финансовата стабилност и свобода. И даже ако не си гледал по-предното видео на канала ми, може да се върнеш и да го изгледаш, защото тогава дойде много силно послание, че този месец предстои изобилие. Не само по отношение на финанси, на имотно, на изобилие от щастие, от радост, от здраве, кой от каквото има нужда, но посланието беше такова, че може да го поканим това изобилие, само ако сме готови да си го позволим и разрешим и да пуснем всичко, което ни ограничава и спира този поток. И това предно послание, следващото, в което го записах миналия понеделник на портала 7.7, което също беше от тогава започна да се изчиства така по-стабилно енергията по отношение на пречките през този портал, чиято кулминация беше с настъпването на пълнолунието в Козирог на 10 и сега сякаш от 10 насам в тези 2 седмици моето усещане е, че направо се извличат и свличат всички стари кожи, така ще го кажа. Включително и при нас в Рейки програмата, която стартирахме с прекрасна група от жени на 11 юли, която продължава до 18 юли, 8-дневна програма за изчистване и зареждане и отваряне на този канал на изобилие. Се усеща много силно в енергията, защото когато сме в група и има допълнително енергийна подкрепа и помощ за това изчистване, процесът е още по-силен. И аз усещам всичко това, което го казвам в момента като послание. Ако искаш да участваш в следващата такава програма по изчистване и зареждане, която ще е още по-силна на тема сила и изобилие, особено финансово, тя ще бъде през август месец, който е самия месец е номер 8, а 8 е свързано с финансовото изобилие като число, като цифра. Програмата започва на портал 8.8 от 8 до... Тя ще бъде 8 нощи и 9 дена. Кога се пада това като крайна дата? И ще включва освен на това
Тази енергийна програма ще включва също и видеовебинар на темата, включително с практики, психотерапевтични практики, освен енергийни, за подкрепа на влизане в лъвската сила, тъй като лъвския портал е тогава на 8.8. И тази лъвска сила стартира с новолунието в Лъв на 24 юли. На 1 август ще направя безплатен вебинар. Ще го обявя в следващото видео, как можете да се запишете. Така че следващия месец, но вече в много повече светлина, ще се свързваме с това изобилие. Но в момента изчистваме старите програми, старите модели, правим едно последно доизчистване, включително изчистваме хора от живота си, които ни връщат към миналото. Ако си нов на канала, аз съм Диана Дичева от Холистична академия Диатерапи. И ако ти резонира моята енергия, която носи много дълбочина и изчистване, както и просветление и събуждане, женска сила и мъдрост, можеш да харесаш това видео и да се абонираш, да ме последваш. Освен в момента енергийните практики, които обявих, имам женска общност Цялостна жена, която днеска за юлския прием затварям вратите, но отново ще бъде отворена на 1 август. Ако имаш интерес, продължавай да ми следиш видеята или може да прочетеш като линк към видеото ще сложа за Цялостна жена програмата за YouTube, за TikTok в описанието под профила ми. И също така обявявам от днес до края на юли по 2 места. Едното е за хомеопатична дълбоко изцелителна програма 6-месечна с основен терапевтичен метод хомеопатия плюс психотерапия, енергийно лечение и семейни констелации. И 2 места, където може да закупиш, ако искаш да работиш в по-голяма дълбочина, но за по-кратко време, с основно психотерапевтична насоченост, пакет от 5 консултации дълбоко терапевтични. За 2 човека, и жени и мъже, го отварям. Това пространство. Ако искаш по някакъв начин да работиш по-дълбоко със себе си, извън тази информация, която чуваш през видеята, може да се свържеш с мен и да видим в къде най-много ще ти пасне, в коя програма да се включиш. Благодаря ти, че остана до край. Ти си благословена, ти си много обичана и закрилена. Обичам те и до нови срещи. Чао от мен!